На мен ми се е случило да преследвам дадено момиче в период от две години. Ти ако имаш самочувствието, знаеш, че ако с това момиче не ти се получи, ти си стойностен за друго, дори по-добро момиче, тогава няма да го правиш това нещо. Ятна е за загубените ми години. Човек, честно ти казвам, ятна е за тия загубени години. Ако мога да погледна ония 20 годишен боли с очите, ще му кажа колко жалко изглежда. Няма защо да поставя жената просто на пьедестал. Защото, нали, задължително жената трябва да е много по-привлечена към един мъж, отколкото той към нея дори. В смисъл, той трябва да е някакси над нея. Точно е това е мъжкото, да може да кажеш не на жената. Има жени, които излизат на срещи, тоя мъж им плаща вечери, купува им подаръци, прави супер много неща за тях и най-накрая буквално не иска да дадат нищо от себе си замяна. Имам предвид, просто се откажи, пич. Това не е последното момиче. Ако един мъж изначално вижда по-пълно момиче, което не се поддържа. Не си губи времето с жени, които не са готови да вложат същите усилия, които ти полагаш. Добре дошли в най-добрия подкаст на България, Late Night Podcast. С вас е Ян. Здравейте от мен готини хора, аз съм Борис Мадолев. Аз съм Али Трас да се представя. Еми, да те представя аз ли? Да. И заедно с нас е Бети. Както знаете, тя вече е участвала при нас, моята приятелка. Днес ще си говорим на изключително готина тема а именно доколко един мъж трябва да се бори, когато се опитва да спечели вниманието. На една жена. А и не само вниманието, това може да се отнася и за хора, за мъже, които са в момента във връзка, поради една или друга причина, ако връзката е излезнала извън контрол, доколко един мъж може да повлияе в такава ситуация, за да обърне развоя на ситуацията, а именно отново да направи връзката си здравословна. От токсична да я превърне в здравословна. Дали и ще си поговорим всъщност дали това въобще е възможно. Ще даваме много примери с нашия отличен опит. Аз съм имал две сериозни връзки. Ти, Борис, колко връзки си имал сериозни? Сериозни, да кажем 3-4 сериозни връзки. Вече съм стар, не ги помня всичките преди това. Съвсем сериозно. Но в това, което каза като резюме... и, всъщност, Бети, въпреки нейната крехка възраст, има много голям опит с мъжете. Какво? Тя колко сериозни връзки има. Богат, богат опит. Една тя в момента. Е, Той ли ти е първата сериозна връзка? А, супер, много яко. Базикаме се разбира с това в кръга на шегата, mm -hmm. малко да повдигнем настроението, че бе ти пак е забила. Да, да, извинявай Борка. А, въобще ще разгледаме, заслужава ли си да се бориш, защото това е заглавието, което сме а, сложили на подкаста. Ще го разгледаме от различни перспективи. Както каза ти, от перспективата за това на нереализирана връзка, жената мечта, която преследваш. За мен ми се е случило да преследвам дадено момиче в период от две години, без да имам никакъв повод за да мисля, че тя ме харесва. Да. Но въпреки това съм се губил в това нещо. Дали една вече разрушаваща връзка, която е станала токсична, заслужава ли си за нея да се бориш? Заслужава ли си да се бориш за бившата? Това също е много интересно. И как да се бориш за бившата? Защото аз имам а, така, много съвети, които мога да дам на мъжете. Да, да, да. Реално, всеки, почти всеки един мъж може да си върне бившата, ако прави следните неща, които ще каем в този подкаст. И те са елементарни всъщност. Wow, но са е много интересно. трудни за праене. Е да, интересно. ще поговорим. А това ме... се разбира дали трябва наистина да го направиш това или. Ето, аз не казвам дали трябва, а за всички мъже, които искат, защото трябва и искам, е, нали. Това не мога, не мога да кажа на един мъж дали трябва или не трябва. Той сам трябва да си вземе решението дали да го направи. Много трики тема е това. Много трики тема, защото реално ми е болезнена за мен самия. Uh, яд ме е за загубените ми години. Човек, честно ти казвам, яд ме за тия загубени години. Със сигурност съм научил много уроци от тях, uh -huh. които в момента житейски изплуват в различни ситуации, които им поставя живота. Но ако можех да си ги спестя, ако можех през тези години на абсолютно безцелно преследване срещу към някакво момиче, можеше да ги а, оползотворя в работа върху себе си, върху това да изграда хармонична връзка с момиче, което може би е имало интереси към мен, а не имагинерни такива от моя страна към момиче, което грам не е имало интерес. <coughs> а и съм се поставил в много дискомфортни ситуации от това. В много дискомфортни ситуации. Буквално съм се е стигало до там да застане момичето и да ме гледа. Ма едно едновременно тъжно и едновременно сякаш а, нали, ми съчувства. То виждаш, че едва ли не ще те целуне само от жал. Да. И то е толкова дискомфортно. М мъжествеността и, и, и а, личната ти себеоценка спада толкова под дъното, буквално mm -hmm. за самия себе си в тази ситуация, че ако можех да не се поставям в нея, да. честно казано, връщайки се назад, живо, си, бих, бих избрал да не се поставям. Да, може би ако имаш нали, правилните хора около себе си, а, тогава може да предотвратиш много от тези ситуации, но в случая, да кажем, ти си нямал такива хора около себе си, които да ти дадат съвет, да ти кажат, нали, Борис, е, това не е окей, Имам. можеш да постъпиш по различен начин от този, който в момента се опитваш. Те ме насърчаваха да постъпвам по начина, по който се опитвах. А, Това, а, То, това беше че за всички ясно. това беше... За цялата ни група, това беше нормалното отношение, mm -hmm. което ние трябва да прилагаме. И даже сме, сме се събирали няколко пъти и сме стигали до извода колко глупаво е момичето, че ме изпуска един вид. Бети, ти се смееш от сегашната ми перспектива, ако мога да погледна ония 20 годишни Борис в очите, ще му кажа колко жалко се. Нали, колко жалко изглежда очите на околните, в собствените си очи. И то ще му го кажа, мило, така както бих го казал на сина ми сега, с прегръдка, с само и само да не го поставям в тази ситуация. Бих го направил, ако е възможно. Защото е много тъжно за един мъж. И съм абсолютно сигурен, тук сме трима мъже, че всеки един от нас е бил в такава ситуация. И вие, между другото, ми кажете в коментари отдолу, съвсем честно и откровенно, само с да или не, били ли сте в такава ситуация? Да, между другото, коментирайте. Мисля, че всеки един мъж, който не е имал чак толкова опит и не е имал все още изградено самочувствие, се е въвличал в такива ситуации. То може би това е главната причина, поради която един мъж се въвлича в подобни ситуации, защото ти ако, нали, имаш самочувствието, знаеш, че ако с това момиче не ти се получи, ти си стоеностен за друго, дори по-добро момиче, тогава няма да го правиш това нещо. Въпросът е тук: е, опит. Опита и в крайна сметка да се учим от грешките на другите хора, както нали са казвали, умният се учи от собствените, собствените грешки, си грешки, мъдрият, мъдрият се учи от грешките на другите. Точно Аз опитвам нали, в последно време да го правя това нещо, колкото и да е трудно. Да се доверявам на хора, които вече са преминали по пъти, по който аз се опитвам да мина, и буквално нали, да взема техните думи за истина. И всъщност, доста добре ми се получава на този момент, когато се едно махна контрола от себе си и си кажа, добре, има по-умни хора, които могат да ми дадат по-адекватни съвети. Това е много яко. Mm -hmm. Това е много яко, защото не се налага да изживяваш трудности но пък учиш уроците от тези трудности. Да, абсолютно. И това е супер, че си го оценил. Защото ако ние в момента започнем нали, да допускаме всяка една възможна грешка, която може да допуснем, самият прогрес в каквато и да е сфера ще ни отнеме много, много дълго време. Изключително дълго време, а ние може да скъсим този период доста бързо. Тук, нали, за това сме се събрали. Ние тримата <coughs> да споделим нашия негативен или позитивен опит и хората от среща да подберат, кое за тях би било полезно, за да си го вземат и да не минават през тия трудности. Между другото, Бети, директно, сега искам да те питам тебе нещо. На тебе случва ли ти се така досадно човек, който ти е. който имаш приятелски отношения към него, т.е. симпатичен ти е, но въпреки това да досажда за по-голяма близост и на теб, и теб да ти е неудобно дори да го отрежеш? Да, обаче не съм имала никога проблема да ми е неудобно да отрежа трежа този човек, ами просто всеки път е било едно драстично отдалечаване, и не знам, може би по някакъв много детски начин съм си поставила някакви граници, нали, като просто спирала да комуникирам. Mm -hmm. И може би е гадно, най-вероятно е доста гадно, нали като си от другата страна, обаче пък поне. Поне така имаш чувство, че аз ми имаш е чувство, че спестявам болката на човека, че не изпитвам също към него. Mm -hmm. И че го показвам с всевъзможни знаци, нали? че няма да стане нищо. А кои са най-нелепите, как да кажа, подходи, които дадения човек или хора са. иницирали, иницирали точно така да, към не. теб. Може <къх> би трябва да помисля, маничко. Нещо пък толкова нелепо, не знам, аз имам чуш, че винаги просто съм ги усещал, когато някой почне има симпатия към мен, го усещам това. И може да звучи много тъпо като някаква, нали, <сíns> В смисъл, много съм сензитивна, не знам си какво, не е, реално просто, не знам, усещал съм ги от много отрано тия неща и винаги съм ги Augusto, да. Хора, имам огромна новина за вас. Кога за последно си общувал с други мъже, които имат същите затруднения, както и ти в комуникацията с срещуположният пол. Вече има шанса да го направиш в нашата общност в платформата School, където само за по-малко от 10 дни се включиха над 150 мъже и се обсъдиха над 30 теми, свързани с взаимоотношенията между мъжете и жените. Независимо дали става дума да споделите ваш скриншот с момиче. История от ваша първа среща или общ съвет за личностно развитие може да го направите в двете онлайн срещи на седмица, които се организират от нашите ментори в академията ни, където ще получите на момента и обратна връзка. За цената на един отбяд всеки, който иска да получава допълнителна стойност и подкрепа, както и да има по-близък контакт с нас, вече може да се присъедини към нашето общество. И като зачерешка на тортата ще получиш над 40 часа съдържание от проведените до този момент наши семинари на тема Спри да изпускаш жените, с които се разминаваш. Ще имате възможност да се сприятелите и да комуникирате повече с други мъже които са преминали и преминават през същите трудности като вас. И като бонус за всички членове в нашия скул сме предвидели таен дейтинг подкаст, който го има само там. Вече сме над 150 мъже вътре, така че когато се почувстваш готов, те очакваме там. Продължаваме с подкаст. И може би това е по-добрият вариант, нали, всяко ни гледат жени, които са били в подобна ситуация или ще изпадат в подобна ситуация, много по-добре е директно да кажеш на един мъж, че не проявяваш интерес към него. Това е много по-добрият вариант както за мъжа, така и за жената. Реално Въпреки... Е вероятно да, но аз не съм го правил по този начин, никога не съм си казвала, нали, нямам интерес към теб, защото не ми е давало сърце да го направя, просто съм да. Се го отблъсква. Просто спирам да си говоря с този човек. Почвам. Говорим ми нещо, аз минавам, заминавам това. Ами, това пак е по-добрият вариант, защото има жени, които пък излизат дори на срещи с подобни мъже. Да. Излизат на срещи, то мъж им плаща вечери, купува им подаръци, прави супер много неща за тях, и най-накрая те буквално не искат да дадат нищо от себе си. Но взъмяло. пък съм и мой и друг момент в това да искам да захаресам някой. В смисъл да хм. излезна с някой и е така с целта да знам, че този човек, примерно, е много адекватен, много ще ми е добре, ако съм с него, много ще ми е приятно и да се опитвам да го захаресам, просто да не ми се получи. И тогава вече, нали, в този случай, един път е било, нали, не ми се е случило повече пъти, даже беше преди година и половина, нещо такова, може би година даже, и тогава след това си му казах нали, на даденото момче, че няма да... Че просто не изпитвам нищо към него и по-добре нали, така си останат нещата, но той бая се... В смисъл, бая се вложи в случая да се получат нещата. За жалост не се получиха, но не беше по някакъв такъв по... А след това влага да... енергия, след като ти му каза да спре, т.е. изложи чувствата си, той продължи ли да... Е, имаше един малко такъв обиден период, все едно. Нали, ние прекратихме тогава, естествено, mm -hmm. всякаква комуникация, защото той с това тръгна още като се запознахме. И след това ми беше писал, обаче аз нещо бях болна в нас, нещо е такова. да, пишеше ми нещо, да сме се видели, нещо е такова. И аз си да им казвам, нали, виж не мисля, че има смисъл да се виждаме, по проста причина, че вече ти казах, какво ми е мнението, така, така, така. И той ми каза... Е, не, бе, ако искаш, може за нещо друго, примерно, да се видим, е така си поприказвам. Имам веднага, нали? Ми стана ясно, че може би, щом не е станало да сме във връзка, може би иска пък нещо друго. и аз тотално, да. И аз тотално викам, не, не, няма как, нали? Някакви е такива. И след това, даже като сме се засичали нещо, нали, поздравяваме се, до там. <сък> Мисля, така приключиха едва ли на тия отношения. При мен, между другото, интересно е, защото аз не съм попадал на такива взаимоотношения. Дамата, която аз проявявах така интерес усилен, всъщност много странното беше, че казваше, казвала ми е, когато се стига до момента, в който нали, аз изложа чувствата си пред нея и тя ми казва, че няма интерес, но в последствие иска да запазим супер много близки приятелски отношения. И постоянно след това дори тя инициираше търсене, т.е. ме търсеше. Което веднага ми даше на 22-3 годишния Борис, защото не помня в какъв а, период беше от възрастта на това горе в този, 22-3 годишния Борис м това го приемаше за сигнал. Това го приемаше за сигнал за силен интерес и всъщност едва ли не аз буквално в главата си го приемах, Окей, тя явно съвсем нещо малко и трябва, за да ме хареса още и за да покажа тия чувства и ти. Два пъти повече се амбицираш. И то се амбицирах в абсолютно неправилна посока. Да бъда досадник, да бъда ниди и да. И да й давам неща, от които тя няма нужда. А добре, мен, Еся Ведна ми издикна, докато те слушах и теб и нея. В тази ситуация ти каза, когато се едно не си го харесала. Искала си, нали, да се получат нещата, но не си го харесала. Какво те е накарало да не проявиш интерес към него? Това е много интересно. Външен вид. Да. Външният вид. Да. А, реално не, вид? не иска да го казвам, отишвам да започва с това. Да, това беше причината. А, не знам дали е редно да задълбочавам. Да много е повърхностно и наистина малко Ама ме срам даже. От това. Защо не Ами просто много ми се струваше, че ми е нисък. Това беше. Реално. И наистина звучи много тъпо, изключително тъпо. Не, не, <сък> <сък> не, не е, тъпо. Дори да не ни се иска, но първото впечатление остават трайни следи. Тялото е визитна картичка, която много говори за личното ти отношение към самия себе си. Ако искаш да постигнеш най-накрая хармонична, здравословна и атлетична физика, без труд и без да се луташ в непроверени методологии, то ала е на нашия сайт strongenshred.bg. Виж част от работата ни там. И ако тя ти харесва, попълни контактната форма. Член на нашия екип ще се свърже с теб и ще проведе един кратък разговор, в който ще определим какви са твоите цели и ще изградим план за да ги постигнем. На един клик си от мечтаната форма. Не го изпускай. Време е за промяна. И тук, между другото, нали всички мъже, които са по-низки, които гледат в момента, това, че Бети не е харесала по-нисък мъж, не означава, че всички жени имат абсолютно същото мнение за вас. Защото, освен височината, има много други неща, които един мъж може да подобри в себе си. На първо място това е физиката си. Дори да не си много висок, ако имаш широки рамене, тънка талия, широк гръб, нисък процент на подкожни мазнини, самото ти лице просто ще стане като на манекен. Ску, О, да, скулите ще се личат повече, Джо Лайна ще се личи повече. Тук, нали, около гърдите, врата, също ще започнеш, нали, някакси да имаш по-мъжествен вид. И не само, в смисъл, това е първото, нали, външният вид. Оттам нататък започваме комуникация. Как всъщност караш момичето да се чувства в твое присъствие? Дали контактуваш с нея емоционално? Дали я караш нали, да изпитва щастие? Просто да е комфортно около теб, да изпитва удоволствие. едно да си взима този допамин, от който има, от който има нужда. След това отиваме на финанси, нали, може да подобриш много финансовото си състояние. Оттам може да промениш много лайфстайла си, а именно как си живее живота. От момента в който се събудиш, докато си легнеш, как преминава денят ти? Дали денят ти е, нали, само единствено, работа от 9 часа до 6, след това, нали, пак работа някаква. Или примерно, ако нямаш никакво хоби отново в къща ли си седиш? ходиш на готини места ли, има много неща, които мога да подобриш, за да можеш да накараш една жена да се почувства добре с теб и всъщност да ти има доверие. Реално, наистина, аз поне като работи и виждам супер много хора около наистина има много двойки, които момчета по-низко от момичето. Или момчето може да е по-дребничко от момичето. Всякакви е такива. И това не мисля, че е някакъв проблем. Даже след това, защото мога да си доразкажа историята, какво се случи след това. Реално, а, когато нали, аз наистина си мислех, че главната причина е това, че по не по-нисък, е по той колкото мене беше висок, но да, че ми е нисък и така нататък. След това а, разбрах даже от познати, че примерно е говорил, че добре, че не са се получили нещата, защото нямало да бъде сериозен. Аз тяло едва ли не да е за набързо нали, да станат каквото иска да става. И да приключи всичко. И реално в този момент може би ми е играла и интуицията по някакъв начин. Аз така си го обяснявам. Mm -hmm. В момента, може би защото не искам пък да се приема, че съм толкова повърхностна, може и да е някаква в момента защитна реакция от мен, но така си мисля. Привличането на е избор. Това едно аз да видя момиче, което не ми харесва, нали, на външен вид, и да се карам на сила да бъда с нея. Да. Нали, извинявам се, ако видя по-пълно момиче, което не се поддържа в крайна сметка няма да я харесам и това не е нищо лично към нея. Това е просто моят мозък така реагира, тялото ми така реагира, нали, не мога да се надърва в случая, каквото и да направя. Така че това не е повърхностно, това е всъщност да следваш интересите си, това, което наистина чувстваш отвътре според мен. И в крайна сметка, нали, защо го повдигнах това на въпрос? Защото ако един мъж Нали, изначално вижда, че момичето няма интерес към него. Просто се откажи, Пич, имам предвид, това не е последното момиче. Има много момичета с които можеш да се пробваш. Не си губи времето с жени, които не проявяват интерес към теб и които не са готови да вложат на обратно същите усилия, които ти полагаш към нея. Защото разбрах го това в последната ми връзка, нали, когато скъсах с бившата ми приятелка, че задължително един, е, жената трябва да е много по-привлечена към един мъж, отколкото той към нея дори. В смисъл, той трябва да е някакси над нея. В чисто от това, като каже нещо в къщи, нали, това да е нещото, което се случва. А не всеки път, нали, постоянно да има някакви спорове, нали, мъжа казва какво е правилно, нали, защото просто лично според мен мъжа трябва да е авторитета. Аз ако имам повече опит, ако съм преминал през повече неща, случили са ми се повече неща в живота, естествено, че аз трябва да вземам някакви повечето решения, а не постоянно нали, да има спорове за това тя какво мисли и аз какво мисля. Разбираш ли за какво имам предвид? Разбирам. Mm -hmm. Слушам защото, се <съща> защото се смееш. Защото се смея се. Смея се, да, смея се. А, защото в момента звучеше изключително патриархално, много силно патриархално това, което каза. И, а ние да, живеем в либерална държава. <същи> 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 Виж, аз до голяма степен, моето мнение се припокрива с твоето. До голяма степен. Но в крайна сметка има много аспекти и палитри на живота, в които аз не се чувствам компетентен. Буквално е така. Ще ти дам пример от моя личен семейен живот. Начинът по който жена ми разпознава сигналите на детето са. Толкова различно от моите начини. Mm. И там безспорно без, без, аз следвам нейните правила. Да. Вкъщи като цяло а, и от гледна точка на домакински задължения, примерно в къщи тя върши по-голямата част, но винаги когато мога да помогна, помагам. Da. Помагам с всичко, mm -hmm. с което е възможно, за да се чувства и този човек добре срещу мен спорове не бих казал, че имаме, но определено дебатираме по много неща. По много Процеси в живота да. ни се случват да имаме различия на мнения, които сядаме да изгладим чрез говорене. Mm -hmm. Не всеки път се достига до а, извод чрез елементарно, банално говорене, в което всички емоционално сме седнали. Ти, нали така мислиш, да, аз така мисля, добре имаме допирна точка тук, добре. Нали, не се случва точно така. По някой път съм по-емоционален, тя е да. по-емоционална, обикновено аз съм по-емоционалния, между другото, в нашата връзка. Ива е много уравновесена. Тя не дава толкова сила на емоциите си. Категорично. Тя много рядко даже дава сила на. Което е интересно. Мен ми е много, много ми харесва това нещо у нея, защото ме окротява и мен. Той ме в укрутява. нашата връзка е така. Безспорно е така. Безспорно е. Безвидото, ти много ме научи на това да окрутявам емоциите си да. във връзката. Защото наистина във връзката аз станах много по-обран, което води до това да нямаме често дебати. Mm. Нямаме, Нямаме и караници. Нашите караници са. С супер елементарни. Добре, ама примерно, ето, нали, задавам ти въпроса, защото и ние с Бетина доста говорим на много неща и аз реално знам кои са нейните плюсове и знам къде трябва да я слушам. Обаче има неща, върху които аз знам просто, че аз съм по-прав. -по защото, нека си представим, нали, в офиса ни, нали, ние имаме служители, които, хора, които работят с нас. В случая аз съм, имам бизнес. Развил съм готов бизнес, даже два бизнеса. Нали, знам как се случват нещата, тъй като от 6-7 години го правя вече това нещо. В случая, когато идват по-млади момчета в колектива, нали. аз също се допитвам до тях, но крайното решение винаги идва от мен. Нали така, така да. един лидер трябва да вземе мнението на всички хора, които нали, са в екипа, буквално да сумира цялата информация, да види, кой е прав, кой не е, да види, коя е най-добрата идея. И натам да насочи фокуса и усилията на целият колектив. Аз така разглеждам и връзката. Точно нали? така, трябва, да. Комуникираме много, виждам тя какво мисли, дали нейните идеи са окей, okay, дали не са окей. Okay. И спрямо това вече взимам решение. Нали? Така. Защото ако аз постоянно взимам решение на база това, което жена ми иска, в крайна сметка аз как ще мога да си осигуря средата да се развивам. Така казано, това е абсурдно. Не може да взимаме решение на база, само каквото жената иска. Именно. Това е, това е повече от ясно. Но и по начина по който се изказа ти, останах с а, така, убеждението, че пък само ти взимаш решенията без да се чува гласа на отсрещната страна. Което да. съм сигурен, че не е. Не, не, не е така. Реално, аз знаех, че просто тази комуникация да. ще продължи, нали, затова mm -hmm. го, и го повдигнах нали, по този начин, но със сигурност, нали, за мен. В една връзка и като цяло мъжа трябва да бъде лидера. Съгласен, трябва да има лидера. Това е безспорно. Ако ти си мъж, който не иска да бъде лидер, и жена ти е лидера, окей, okay. щом го приемаш това за себе си, ние нямаме нищо против, аз лично нямам нищо против, но просто трябва да знаеш, че живота ти ще се върти около жена ти. Сеш? Бога ми познавам такива хора. И е, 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 тук искам да се обърна към аудиторията, която ми гледа, това. Ако сте от хората, които искате жена ви да ви води, това не е страшно. Да, не е страшно, реално. Това не е страшно. Всъщност, ако си го признаете пред себе си, търсите точно такъв тип човек, защото аз си спомням и съм виждал мои приятели да търсят точно такъв тип човек да. и да разговаряме и казват точно такъв тип човек. Mm -hmm. И когато ясно вземеш това решение в главата си, няма никакъв проблем. Да, абсолютно. Ще имаш всъщност хармонична връзка, ако жената ти е водещият в семейството, дали от финансова гледна точка, дали от гледна точка на взимане на генерално на решенията. И това по никакъв начин няма да те депресира. Да. Но деп... негативните мисли, негативната конотация във вашите взаимоотношения ще дойде от размиването да си мислиш, че ти си глава на семейството. Да. В някои а ситуации да действаш като глава на семейството, а всъщност това да не е така. Абсолютно да. Е оттам ще дойдат моментите на различие. И, и всъщност, нали, защо се случва така? Защото, примерно, един мъж, за да угоди в първите етапи от връзката на жената, той, нали, може се едно да си каже, добре, нека тя, нека тя вземе това решение. Нека тя го направи по начина, по който тя иска. И той дава постоянно властта, постоянно й дава властта, за да може един вид тя да го одобри. Да. Yeah. Което от тук идва грешката. Защото в началото, ако нали, намеренията са ти, ти да бъдеш лидера в вашите взаимоотношения, ти трябва да започнеш да бъдеш лидер още от самото начало. И ти ставаш лидер още от самото начало, още от запознанството. Нали. Още от тогава ти трябва да покажеш нали, на жена ти какво трябва да очаква от теб, ако се стигне до по-сериозни взаимоотношения. Точно така. Uh -huh. Между другото към тебе, бе ти отново въпрос. Ти имал ли си в живота си ситуации, в което имаш момче, което имате и двамата взаимни симпатии, и въпреки това неговото държание те кара да, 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 да се отблъскваш от него? Имам предвид отношението му. Свалянето на звездите, сервиониченото, постоянно, че той е на линия за теб. Мисля, че никога не съм била с някой, който да ми сваля звезди. <рък> да. А как би се изглеждало в такава ситуация? Това би ли ти харесало? Не. Не би ти харесало? Не, аз в смисъл обичам да ми се чува мнението и да се съобразяват, нали, с мен, човека, който е срещу мен, да се съобразява с мен. Обаче в никакъв случай да не ми угажда на абсолютно всичко и така нататък. То точно е това е, не знам, много не знам как ще прозвучи, обаче точно е това е мъжкото да може да кажеш не на жената. Mm -hmm. И всъщност дали тя, ако ти каже, колко пъти е така, сме имали моменти, в които, нали, аз си казвам, не за нещо, нали, вътрешно ми е тъпо. Нали, че се едно е сецвам и казвам: Не, Бети, просто няма как да станат така нещата. Нали, разбирам защо го мислиш, но повярвай, ми, това не е така, и ще, ще разбереш. И тя после, нали, в крайна сметка, ми казва: Добре, че направи по този начин, нали, се едно добре, че ме свали на земята в тази ситуация. Mm -hmm. Те след това го виждат, нали, и след това го оценяват. В момента, нали, може да не, да не и стане все едно готино, тя да yeah. не, не показва, че е супер яко, че ти го казваш това нещо и поставяш такива граници, но след време, когато си постоянен, не това е важното, да бъдеш постоянен в тези ситуации, ключовите, тогава тя вече започва да ти, е печ... ти да печелиш респекта все повече и повече. Това затвърждава връзката. Да. Точно това затвърждава връзката. Това много хубаво казва. Просто несъзнателно се връщам, т.е. несъзнателно, съзнателно се връщам, ретроспектирам моята връзка, а в която аз, къде казвам не, но има много такива ситуации. Много такива ситуации има, но те са някакси, не им обръщам внимание, не е като ситуация, в която, примерно, да съм я запомнил. Но се случва, да, често mm -hmm. се случва. Както mm -hmm. и от срещната страна също ми казва не за някои неща. Разбира се да. И, и това е супер. Да. Защото ми дава различна перспектива. Пък и в крайна имам. сметка реално ако жената също не може да казва не, мъжа става голямо прасе към жена си. Да. Много голямо прасе става. Да. Просто защото реално ти се държиш с един човек така, доколкото той, може, той ти позволява да се държиш по този начин. Добре, дайте да се върнем сега на същността на а... Да, то, то всъщност, клипа. нали, да, от там нали, тръгна, нали, защото още и самото начало нали, ти трябва да един вид да се насочиш към жени, от там тръгна, нали, към жени, които всъщност са привлечени към теб, които, mm. с които още от самото начало нали, виждаш, че има някакви такива допирни черти. Когато си контактувах преди аз нали, с жени, когато Исках да влезна във връзка, аз буквално си контактувах с тях, не за да ги впечатля, не за да им свалям звезди, да им поку купувам букети и всякакви такива неща, комуникацията става на едно такова ниво, за да мога аз да разбера дали този човек е подходящ за мен. Дали му съвпадат ценностните системи, дали, примерно, а, това как той вижда бъдещето си резонира по начина по който аз виждам бъдещето си, да кажем дори, примерно, ти кога искаш да имаш деца, нали, примерно, жена ти може да не иска деца да има след 10 години, ти ако искаш да имаш деца след 2 години, ти това трябва да го разбереш в началото, нали. Всякакви е такива неща, за които хората в началото на връзката не говорят и не говорят просто защото, нали, мъжа сваля звезди, той иска да се докаже. А това не е на правилният способ, нали. Ти трябва да избереш момичето, което е за теб. В случая, точно ти, ти го каза правилно, трябва да избереш, а в повечето случаи всъщност ние вместо да избираме, седим и се предлагаме. Предлагаме се, да. Да, седим и се предлагаме. Вместо да преценим реално човека от среща, айде за нас ли или не е за нас, mm -hmm. ние се опитваме просто да се предложим нашата най-добра версия, за да може той да я хареса независимо дали да. ние харесваме нещо повече от него, освен външността му. Абсолютно е така, да. И всъщност то това е ниди поведението. Mm. Това нали, да бъдеш ниди, на всяка цена да се харесаш на жената, да я поставиш на пьедестал, въпреки че то няма защо да поставиш жената просто на пьедестал, защото нали, ние всички сме хора, както мъжете, така е и жените. И оценяваме човека спрямо неговите качества. Аз не мога да оценя, нали, примерно жена, която друса, нали, ляга си в 4-5 часа сутринта, хой по дискотеки, не се развива, не мога да оценя такава жена, дори да е жена, тя за мен в моите очи е по-низко човек, такъв човек, който все още се едно не е взел живота в свои ръце. От друга страна... Търси себе си, така го наричам. Търси себе си. <сълът> така го наричате. Живее ми се. <сълът> Търси себе си. А, и не от друга страна... В домби. Да, и от друга страна, когато видя жена, която има всички положителни качества нали които нали една жена може да има един човек може да има тогава тази жена ми се издига в очите като човек но никога тя не е над мен. Така е, аз напълно съм съгласен но нека сега да разгледаме различните ситуации да, може би в които сме изпадали аз ви споделих тази ситуация в която съм изпадал загубих буквално от живота си две години. Да. И повече, в които се опитвах всяка седмица почти, айде, всяка, всеки месец почти, по някакъв начин да се докажа на това момиче. Mm. Но това е едната страна на монетата. Другата страна е, се сещам, след това имах една връзка, която приключи. Приключи взаимно, така ще го нарека. А, славам така взаимно, защото аз и казах, хайде да приключим но и го казах изцяло с желанието тя да не го прави. Mm. Да, естествено, тя чакаше само това. е, <laughs> че <това, laughs> <това, laughs> да го кажа. и след това, два месеца, естествено, се губих в това да се... да й покажа какво е загубил. Тоест, не влизам да променя себе си, да покажа какво е загубил, стана на надежда, естествено, тя да поиска да се върне. Да. Изпава ли си в такава позиция, в такова положение? Mm. Аз а, пр... Първ, нали, първият така, контакт с момиче, което имах, беше в. Кой клас беше в. А... Шести, може би. 6 шести клас. Помна, нали, започнах се едно да излизам с това момиче. Буквално сме имали три срещи, нещо такова. Нали, бяхме гаджета. Целували сме се и така нататък. И тя просто един, в един момент ми каза по чата, че иска да се разделим. И това беше се едно. Първият ми сблъсък с реалността как така, нали, ние излизаме на среща, всичко уше супер яко, поне на мен ми е супер яко. Да, бе, мамка, това е много кофти момент. Аз съм Но... Сакат се сета. Ти си излизаш, викаш всичко, е 6, се да. ти си и накрая. А, мисля, че не сме един чао! Аз съм такъв, постава, човек, какво се И такъв се почувствах виновно и буквално викам, нещо, аз не съм направил както трябва. Явно трябва да подобра, трябва да направя нещо по въпроса. Точно. И, какво прави, какво прави малкия Ян? Отива, купува една играчка, плюшено мече, някаква розичка бях там купил, бях купил и такова а, картичка и буквално с един приятел а, проследихме това момиче. <съща> това винаги е супер крип. Проследихме <съща> я. Буквално я проследихме а, това момиче, нали, къде отива с нейните приятелки. То всъщност ние тогава, на моята възраст, хоехме на едно място, в Пазаржик. Карамел се казваше заведението. И а, нали, тя влезна вътре с, при, с приятелките си. Още помня, валеше. Такова беше такова време, буквално нещо подобно. Беше вечер. И оставям тези неща пред кафето. И се обаждам и казвам, излезни и а, отпред имаш една изненада от мен. И колко романтично е било това в главата ти, нали? Да, много романтично. Ти, ти просто беше сигурен, защото нали, подобно нещо съм правил и ти в главата си си абсолютно сигурен, че това ще излезе и тя просто се от тих. Да, тя просто ще каже, вау, това... какво изпуснах? Това... Чаках. Чакай да си променя мнението. И всъщност какво се случи? Тя взима нещата и аз нали, влизам в Фейсбук uh, <laughs> <laughs> и виждам, че съм блокиран от нея. <laughs> <сък> <сък> и следователно, нали, това беше първият, а, нали, така, сблъсък с реалността и раз... тогава не го разбрах, тогава след това правех много пъти тази грешка, <сък> но, нали, ето един пример, в който ти с най-чистите си намерения искаш да, нали, да покажеш на момичето, че ти си за нея все едно, ти заслужаваш нейното внимание и тя реагира покорено, противоположния начин, от който ти си очаквал. Повини ли я тогава? Значи мога да ви кажа една брутална история. Та моята брутална история е, когато бях 6-ти клас и си хващам първото мигач. Ама то реално на някаква градства... Чакай, красава. аз почвам вече да съм говорила, тъде, Служи, се съмнявам в нея. Тя говори отуде, тук с той думаш. имах връзка, он имах връзка и на мен ти си ми първия. <сълт> Добре, продължи. Chest. А, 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 аз не съм такова, момиче. Елафа, който. Не знам, трябва да спрете това да го използвате. Просто да я забраните това. Аз аз това никога не съм го правила. Ама аз никога не съм го казвала. Ево. Слушам историята. Шести клас. Шести клас хващам си първото гадже на една игра. И аз обаче не го харесвам. Той спечелила си го на карти. Не, не, играем нещо там на шише игра, целуваме се. И той ми казва, искаш ли да сме гаджета? Не, не ми го каза. Казаха ми мои приятелки, че ще ми предложи в края на часовете. Та, идва в края на часовете, виждаме се. филми ги забрал. И ми подарява Роза, и ми а, и ме пита дали искам да съм гаджета. Тата. Тръгваме. Аз съгласявам, разбира се, след това отивам в една приятелка да се оправим. И аз през това време, докато се оправям. И казвам, ние се гримираме там, работите да поти. И аз си казвам, но вас обаче май не го харесвам. И слизам долу да му го кажа, с розата. Му. И му казвам, нали, там вече сме се разбрали да се срещнем, виждаме си. И му казвам, нали, така и така, ами аз обаче май нямам чувства. И той ми каза, и аз дадох 6 лева за розата, да ми кажеш, че нямаш чувства и за розата от мен. И това беше. Това наистина е протална история, но не за него. Той просто взе розата и така ги преключиха отношението и след това не си говорихме до края на годината. И 6 лева са си 6 лева по принцип. И по това време. То това не е ли било преди 3-4 години? <сълзвър> <сълзвър> да, <Цяло> да, да. <сълзвър> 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 не е било миналата година това. <сълзвър> значи в момента това не е обвинение към мен, към твоя колега. Аз нямам никакви обвинения. Просто само питам. Това е време с тъпистите. Ще дойдат от закрила на детето. Ще ми сложат близиците. Еми, реално правилно е направил е, е, пич. Е, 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 е. Абсолютно да. А, да. <сължен> и аз съм на също мнение Даже това е една от най-мъжките поступки, които съм чувал често класни. Да, между <сължен> как ще вземеш розата по човек? Стига, това е скандално. Ами той явно розата в случая му е била малко по-ценна. Съжалявам, че така го казвам, имам предвид. <сължен> Ама не, човече, в случая, ти сигурен ли си, че той е изпитвал истински чувства също, защото ти също без истински чувства си тръгнала? Да, Защо си тръгнала? Ще... Защо всъщност му каза... Ми, защото аз исках да си имам гаджет, защото всички си имаха а, гаджета така. тогава. Възможно и той да е бил в същата Абсолютно, позиция. Да, върятно, Всичките да. му приятели да си имат гаджета, е там Бети е свободна, дай да пробваме. И в един момент и двамата сте се почесали по врата. И абе, аз май на те харесвам. Бе, аз си подарих 6 лея роза на тази дано да но, да, но, да но стане работата. Ме, аз не те харесвам. Върни си ми роза. И той просто си е въз... възползвал тази роза към друго момиче. Не, всички му се след това. <laughs> не, е Не, тук да не разглеждаме ситуацията от позитив за тебе или за него. В случая да. това е ситуация, която много хора е, И я не е такава ситуация. И я съм изживяла такава ситуация, буквално в която да подара цветя и те да не бъдат оценени. Сега не си ги взех, ма бях малко по-голям. Може би ако бях на 6 клас, аз ще не си ги взема. Именно, а пък и нали, ти в началото нали, на... Ед... Нали, когато се запознаеш а, с а, жена, и когато те първа развиваш тези взаимоотношения, нали, в крайна сметка ти още от начало, ако започнеш да и правиш някакви мега скъпи подаръци, да я водиш на някакви супер скъпи места, нали, в крайна сметка какво, с какво след това ще я впечатлиш? Имам предвид, да, разбирам, мога да я впечатлиш с качества, нали, обаче другите неща, сега, щом си поставил толкова висок стандарт, още от самото начало, ти буквално, нали, се натъкваш на жени, които всъщност най-голямата им валута за това да бъдат с теб, това са някакви материални неща. И ти сам си вкарваш автогол. Именно, ако още в началото чрез материални блага ти си накарал това момиче да те харесва, не очаквай на първата година да почне да цени качествата ти. А добре, това означава ли, примерно, като си и като почнеш да излизаш на срещи с момичета, че не трябва да ги черпиш всеки път. Защото по този начин тя пак може да, да ти използва по материален начин. За да излезе и да, да завис, почерпиш, много зависи. Какво получаваш в замяна. Много зависи, да, бе, ти... Какво отношение получаваш в замяна? А пък едно е да платиш, нали, едно кафе, друго е да. те на вечера за 200 лева и след това да й подариш пръстен. Или букет за псл примерно. Има много голяма, голяма разлика. Много относително, наистина. Както каза Ян, трябва да усетиш какво получаваш. Има първа среща и първа среща. Има първа среща, на която отиваш без емоции, без чувство отиваш да опознаеш човека. То тя е малко като сделка, като делова, да видиш дали то човек ще ти хареса. Като отида с приятели или с някой, с който аз се запознавам. За да видя дали с него ще бъдем партньори в бизнеса или ще се харесаме като клиенти, като ментори или каквото и да ние разделяме сметката. Ако жената, в която отивам на първа среща с нея, показва отношение, показва и м желание да ме опознае на това, което аз наистина цена в себе си, Такава първа среща тя сама те води първата среща към това ти да платиш сметката. Защото в края на срещата ти имаш истинското желание да платиш сметката. Не за да се докажеш на тази жена, а за да покажеш, че ти е било приятно. Mm -hmm. Mm -hmm. Че нейната компания за теб е струвала това време. И благодариш, че тя е дала времето си на теб. Значи не е задължително, всеки може да плаща. Категорично, първо категорично според мен, не е задължително mm -hmm. това. Както и ако отида на първа среща, в която Върви по опознавателен начин. Видимо, човека срещу мен не ми харесва. Не, не е моят тип. Тогава защо трябва да проявявам това? Може би ще го проявя от уважение към самия себе си, например, да. но няма да се чувствам задължен. В никакъв случай не бих се чувствал задължен. Защото виждам у маса от момчетата в момента, по различни подкасти и така, им задават този въпрос те се чувстват като задължени да го направят с цел да се харесат на момичето. Не бих го направил с тази за да се харесам. Бих показал Е Това може би, нали, аз а, съм на малко по-различно мнение. А, реално, аз винаги плащам първа среща, дори и втора и трета в смисъл не ми пречи. Въпросът е, дори когато това, което каза, нали, когато излизам с някой бизнес партньор или нещо такова, също бих платил сметката и винаги всъщност искам да го направя. Извинявай, че те прекъсвам. Тук има едно правило. Човек, който кани, по принцип плаща сметката. Именно, да. Това е. Човекът, който кани, той те кани, молите да му отдадеш времето си и най-нормално е това. Точно защото ти в крайна сметка, нали, а, за мен като човек времето е един от най-скъпите ресурси. Аз искам да разполагам с повече време и, нали, ако излезна на среща, това означава, че в крайна сметка си отдавам от времето нали, на другия човек и когато съм поискал от момичето се едно на първа среща да излезна с мен, това означава, че аз също цена и нейното време по абсолютно същият начин. Така че задължително плащам сметката и това всъщност показва, че не знам, поне за мен това изгражда много голямо доверие и казва на жената и на друг... мъжа дори, че ти си човек, на когото те могат да разчитат и не си такъв скрънза, не, mm. с, не си стиснат. Mm -hmm. Добре, разбирам позицията mm -hmm. ти, тя, степа... тя е до голяма степен, тя е правилна позиция, аз също съм на същото мнение. Случвало ли ми се да не плащам сметката? Категорично ми се е случвало. Случвало ми се да не плащам. сметката. е една история. Бягал си в туалетната нали? Не, не, не да не плащам сметката, просто случвало ми се да буквално да нали, то начинът е просто кое е моето и просто да. си избирам кое е моето нали ясно показвам, че ще платя моето аз остава 20 и остави 20 и сме чисти. Само вземат сметката а моето са 40 лева добре и, и ето така бе, бе супер тактично сега докато те слушах една история ми излезна в главата като бях в а, 9 или 10 клас а, играех при мъжете на хебър имах тренировка с тях и. Влизаме в съблекалнята, преди да излезем на терена. И единият там от мъжете, където играеше, обясняваше за, за една среща, която е имал. И нали, отива. А не всъщност той разказваше за един негов приятел, пак от отбора, mm -hmm. който му е разказал тази история. И Иначе неговият приятел, а, такъв отива, сифа, нали, с последните си пари, <laughs> газ <laughs> на колата. Отива до съседното село, забира момичето, нали, здрасти, здрасти, целувки, тя сяда в колата, отиват в кафето, сядат, нали, сервитьорката идва и тали, той, той си поръчва, за мен една вода. И момичето казва, Еми, за мен едно, а, едно кафе и една кола. И той, не, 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 кафе или кола. Кафе или кола. Това е направо толкова го спамехме след това. Това е ще е много добро. Това е поставена на истински граници. Ако се чуете как да си поставите границата, това е начина. Или кола. Не, не, не. Кафе или кола. Та да. А, а всъщност, нали, ако все пак сега вече се приориентираме малко по малко към по-сериозни взаимоотношения и да, да допуснем това, че вече вашите нали, взаимоотношенията на един мъж са се развили до някаква степен. И се стига до момент, в който нали, вие усещате, мъжа усеща, че Абе, нещо не му е наред във връзката. Някакси връзката започва да става прекалено токсична. Неговата дума не се чува по никакъв начин. Той поради една или друга причина, да кажем, не получава достатъчно секс във връзката. А, нали, жена му не му готви, не му чисти. И той по някакъв начин иска отново да накара жена му да започне да прави нещата, които, да кажем, тя е правила до преди това за него. Какво трябва да направи един мъж в такава ситуация, според вас? Да, това е много сложен въпрос. Я бе ти започни Какво може да направи един мъж в такава ситуация? Защото... Въобще, може ли при теб, спо... въпреки Спорът мен, че... крехкът ти житейски да, опит това, това което съм виждал около мен, защото пак казвам, не ми се е нали, аз да изгубя някакво mm. уважение към човека, докато сме в отношения. Реално, не мисля, че един път, когато си позволил да ти престъпат всичките граници, когато си загубил да уважение най-вече нали, от отсрещния, че може да се върне това. Според мен просто при следващия ти опит тогава ще си знаеш грешките и ще ги поправиш. Тук съм много съгласен с теб. От моя личен опит, аз само един единствен път съм се опитвал да си върна бивша, беше по-чевно накрая. Нещата стигнаха до там, че трябваше че настоящи приятел събираше група, която идваше да ме бие пред А, Да, до там стигнаха. Нормалните неща в надежда. Тук в надежда е така. Не, че не съм го заслужавал. всъщност абсолютно съм го заслужавал. Но и от опита ми, това, което съм виждал сред моите приятели, познати, хора по-големи от мен, са създали семейства и разпаднали се. Буквално се борят, може би единици на пръстите на едната ми ръка, случаите, в които това нещо е стигнало до връзка, разпадаща се връзка, и след това да се възобнови. Имам един случай на мой познат, с който с една дама те се постоянно се разделят и се събират. Това е нещо, което май може би всеки един от нас е виждал, но не мога да нарека тази връзка приятна и. Кърмонично и здравословно, да. да. Тя е изтъкана на някакви първични чувства, а на негативизъм, на токсичност. И един вид аз едва ли не забелязвам като страничен наблюдател как двамата са толкова токсични, че не могат да намерят по-токсични хора и накрая в крайна сметка отново се събират само заради токсичността си и възможността да се търпат на тази токсичност, която из... имат един към друг и към всички околни. Така че по-скоро не мисля, че е правилно да се борим за такава връзка. Сега, всичко зависи от етапа, в който тя се намира. Защото има, както ти го каза, може да е вече разпадаща се връзка. Но може и да е такава, в която имаме наченки на това а, чувствата да охладняват. Но в такъв тип, ако двамата човека са в хармонични отношения и са израснали емоционално, а имат натрупана емоционална интелигентност, Смятам, че общуването е нещото, което може много да помогне. Общуването с професионалист по темата също смятам, че може да помогне. Тук идват менторите отново. Дали ще бъдат менторите от Академия Автентична Харизма? Дали ще бъдат хора занимаващи се с това да помагат да се изградат здравословни взаимоотношения в една такава връзка? Със сигурност има психолози и а, психоаналитици, които работят а, по тези а, процеси. Така че смятам, че да се положат усилия в такъв момент е важно. Mm, да. Особено е важно. А особено ако имате изградени, първо, на първо време, ако държиш наистина на човека от среща. Защото аз говоря в единствено а, число, защото мога да говоря от позицията на баща, на мъж до жена си, все още не е съпруг на жена ми. А, да в тази позиция аз бих направил усилия, защото цена нея. Цена това, което сме създали на първо време. Цена много, нейни много позитивни качества. И Връзката е тръгнала на това да се разпада от някакви неща, които можем реално да променим чрез говорене. Не знам, примерно, представям си ако да кажем ми се изневери, дали бих простила изнебяр. Това е нещо, което не бих простил. Категорично не бих го простил и няма как след това с говорене да оправим такъв. Mm -hmm. проблем. Няма da. да можем да го оправим. Винаги da. той ще седи като слона в стаята da. и винаги ще знам, че докато си била с мен, си била с друг. Да, и винаги ще го допускаш, нали, това като вариант. Именно. Mm. Но ако става въпрос за, примерно, вече пета седмица няма вкъщи какво да се яде, пък, а, нали, пазаруването е твоя отговорност, но това, може, това е проблем, който може да седем деспутати. Да mm -hmm. не, е, не е проблем, за който да се на трупване. Защото точно така стават нещата. Първо чрез натрупване на малки такива банални проблемчета, които изкристализират в това човек да започне да вижда нещо, което допреди не е обръщал внимание в характера на отсрещния си партньор, но започва много да го дразни. Среща естествено в средата си, ние сме социални хора, срещаме човек, който има обратното но позитивно качество, обаче спрямо това на партньора ти, което е нормално да започне да те привлича. Да. И... Но това не се случва от днес за утре. Това се случва чрез натрупване. И тук цаката е да хванеш момента на това натрупване. И пак казвам, когато сте емоционално стабилни, интелигентни и натрупали знания един за друг, съвсем спокойно в тези моменти, когато се случва това натрупване, буквално се едно се представям като една тенджера, която тръгва да изври, това е да я хванеш още на първите бълбукащи балончета. Да, но за това трябва да имаш, нали, както ти каза, емоционална интелигентност. Защото много хора и това е между другото най-големия проблем лично според мен за разпада на взаимоотношения е това, че или единия или другия нямат достатъчно голяма добра емоционална интелигентност, а пък и в много от ситуациите и двамата. Mm -hmm. И когато нямаш емоционална интелигентност, теб те е страх на, на момента да кажеш това, което не ти е ОК. Okay. Да. Точно така. Ще ви дам пример с ситуация от вчера в моето семейство. Тя не е ситуация, която разпада една връзка, но е ситуация, за която седнахме да говорим. В момента малкият се храни със зор. Uh -huh. Тоест имаме проблем с неговото хранене. Той буквално това не му е моят приоритет и предпочита да го избяга. И забелязвам, тъй като вече прекарахме, тъй като сега покрай вакансията прекарах много време с тях, и забелязвам как това Ива адски много я натоварва. Почва и мен да ме натоварва, защото тя виждам едно хранене и отнема час и половина с него, защото искаме и да го научи да се храни сам, нали съвсем адекватно. Uh -huh. И виждам как това я напряга, я нервира и тя почва да натрупва едно напрежение, което след това се пренася след храненето и в другите и взаимоотношения с него, uh -huh. с детето. Това се прехвърля и на мен. Аз също изведнъж започвам да обръщам много внимание на това, колко той се храни, започвам да го притискам, след това изведнъж се получава едно напрежение, което. Аз или тя създава, прехвърля го към детето, после то го прехвърля към мен, защото и на него не му е комфортно. Uh -huh. И това напрежение при всяко прехвърляне се увеличава. При всяко прехвърляне. И стига до там, че след като детето се е нахранило нормално, ние продължаваме да бъдем в инерцията на негативна енергия, която започваме да му се караме с дребни неща. За uh -huh. елементарни неща, които детето в принцип е нормално да прави. Uh -huh. И веднага вчера, и два... първо, и тя почна да го наблюдава, това още на морето и да ми го казва на мен. Твърде си строг. Твърде си. И аз казвам, да, да, права си. Вчера аз седнах да разговарям с нея. Буквално я хванах как се кара на Боян за нещо супер банално. Обаче цаката е. Дръпнах я в страни. Казах, ела, ела да поговорим. Ти викам, остани тук, играй си. Ела само с теб да поговорим. Дръпнах я, обясних и супер, супер е така, както на тебе ти го обяснявам тази ситуация. И тук е моментът, който винаги го правя чрез пример. Нали, казвам и как, аз също съм създал негативна ситуация. Как тя ми е правила забележки, връщаща ми е ретроспективно. Тя, тя в този момент се съгласява, защото знае, че това се е uh -huh. случвало. Аз си казвам как това действа. виждаме. Нали, в 5 da. минути разсъждаваме супер нормално на ситуацията. Uh -huh. Uh -huh. И след 5 минути напрежението е изчезнало. Тя казва прав си, защото знаем, че сме прави. Защото това създава негативно отношение към детето. То става негативно. И изведнъж за 5-10 минутен разговор не станахме перфектни родители, но тази точка я махнахме от дневния ред в нашото семейство. Mm -hmm. Буквално. Тя няма да се изтрие като с гумичка. Утре ива пак или аз ще се развикаме. Ама ще свете като червена лампа, която ще каже опа, дръпни малко назад. Mm -hmm. Не е толкова голям проблем, за да проявяваш тази негативност. Да. Mm -hmm. Дребно нещо е, но всички дребни неща се оправят по лесен начин с говорене и общуване. Да, когато общуване. може да ги хванеш. Да, общуване. Еми, има една много яка книга, тя мисля, че се казва Емоционална интелигентност. Съветвам на всеки един човек да я прочете, независимо от това дали е във връзка или е извън връзка. Там много добре се говори за това как трябва да реагираме когато имаме спор в а, взаимоотношенията си с, а, нали, с ръщоположният пол. Как да овладяваме емоциите наистина много, много полезна книга, която на мен лично ми е свършила много добра работа. Затова буквално да разбера къде съм грешал в миналите взаимоотношения. Защото аз съм грешал много в миналите взаимоотношения и всъщност е можело дори някои от тях да продължат. Не се е знае, ако съм бил знали с това мислене, в което, с което съм в момента. Така че е добре всеки да прочете тази книга. Тук ще ви излезне някъде. Отидете, прочетете я. Много ще ви помогне. Да, емоционалната интелигентност. Добре, как да обясним, примерно, какво е емоционална интелигентност? Нали? Е, това е, беше много добър пример за емоционална интелигентност. Друг пример, който може да дадем за емоционална интелигентност. Примерно, да кажем, в един спор. Тук много зависи от характера и от темперамента на човек, между другото. Да чуем Бети, какво има да Именно това ти казвах, че не знам. Виждам, че ме поглеждаш, но се сета за пример, който да мога да дам в момента. <сък> Добре. Имало ли е момент, в който Ян в момент на спор или несъгласие с теб те е изнервил, но въпреки това ти си реагирала по определен начин, така че да тушираш напрежението. И ако да, защо? Какво усети, че трябваше да реагираш по Не знам, аз честно казвам, не се, се чувствам много уверена да го говоря това, не за <сък> друго, защото се усещам на моменти, как дори когато не ме е разбрал, примерно, какво имам в предвид, Ама ме захапа за това, което реално не е било, нали, което съм имала в предвид. И аз просто продължавам спора, вместо да му кажа, нали, реално какво съм имала в предвид. Реално, наистина не съм добър пример в случая. Mm -hmm. ну, значи, може да кажеш, че имаш какво да учиш по. Да, със сигурност. <кък> да. Ами, за мен емоционалната да е интелигентно, аз, между другото, много пъти съм си задавал този въпрос. Може би сега тук щеше да е супер да е Стефчо Станев, защото той има доста академични познания по темата. За мен лично това е да мога да разпознавам емоциите и чувствата първо у себе си, какви са те наистина и също така да разпознавам и откъде идват. И от идват. Да, и от точно идват? Това. Причината защо. Това е много хубаво uh -huh. пояснение. И съответно да мога да разпознавам и от срещната страна в какво състояние на емоциите и чувствата се намира и на база и на опита, който имам чрез тези познания, да знам кога мога да натискам дадени бутони и кога не. Макар и да ми се иска. Да. Mm -hmm. Макар и да ми се иска. Да. Нещо, което правих изключително погрешен начин с Боряна. Това е жената, с която... <сък> Разказвам съм хиляди пъти за Боряна в този подкаст. Прекрасна жена. Това е дамата, с която преди... имах предишна връзка. Там по никакъв начин не разпознавах правилно сигналите. И натисках изключително грешни бутони, до които доведоха до това да се съсипат връзката ми. Да mm -hmm. В крайна сметка, в един спор, нали, това, което аз съм лично забелязал нали, при хора, които нямат емоционална интелигентност, влизайки в. те вли... влизат в спор за едно конкретно нещо. От там вече започват нали, да а... насочват разговора в хиляда различни проблема, които са се случили преди един месец, преди два месеца, преди пет месеца. А разговора, нали, вместо да тече по-монотонно, с цел да бъде изгладен конкретният проблем, той започва. Всеки започва да повишава все повече и повече тона. Нали, да не се съобразява с а, бутоните на другия, въпреки че ги знае кои са те. А, и буквално, вместо да разрешат конкретната ситуация, те започват да се обвиняват за да. различни неща от миналото, които единят или другият е направил. Реално, не знам, по някакъв начин се едно мога да се сета за ситуация, в която когато разликата в дадените случаи, когато имаме някакъв спор, е в случая аз как ще реагирам, в това какво настроение съм. Ако съм в а, някакво нали, напрегнато като цяло настроение, аз продължавам спора. Ако не съм и видя, че Ян става нали, една идея малко по-емоционален, тогава може би вече му казвам добре стига, дай... Добре, айка, Того... ай е, кай, ония ден между другото имахме разговор точно по тази тема. А, су, сутринта как реагирам аз към теб? Е, сутрин ти си много позитивен, ма. ти даваш сега много лош пример, защото Но... аз сутрин съм ужасен. Именно. Не, това е добър пример, всъщност, защото... Ма ти ме фашаш най-лошото възможно, не как бе. Да? Не, не, имам предвид, <сък> нали, това, което говорихме, това аз, че съм подходил с емоционална интелигентност, го коментирахме. Че сутринта, когато ти си гръмпи и не искаш да говориш с никой, mm -hmm. аз проявявам разбиране към това нещо. Mm -hmm. И дори да ми кажеш нещо малко по-навъпреки, да, е. аз разбирам, че това е, защото просто сутрините си в кофти настроения са едно. Да. И ти трябва там един час да влезеш в. Да, наистина го имаш това, преди да наришат повечето пъти към 12 дни излизаш вече, и преди да излезнеш го имаш то момент, където просто гледаш да ме поизбягваш малко или като аз ти кажа нещо по-грубо, нали, навътре ти не го приемаш и просто си продължаваш, нали? Нищо не ми казваш в случая. Да. Тока и след това, да, примерно, ако след това, да кажем, тя продължи с подобно отношение, аз със сигурност ще повдигна на въпросичка, беби, какво става? нали? Беше само сутринта. <сължи> <сължи> Имам предвид, сега вече мина сутринта от отдавна и ще ми направи впечатление, нали? И ето как с емоционална интелигентност, разбирайки. Човека отсреща, че просто не е в настроение и че може да ми каже нещо по-остро, аз го приемам. Това е много готин пример. Защото сега се замислям, много от наши, така, да кажем, последователи на Red Pill, така на Hard Red Pill тематиката, да. така го наречем, те не биха се съобразили с това. Не, не биха. Нали, това значи сутрин ти е по-кофти настроението, отколкото след обяд. И аз не бих се съобразил преди. И не съм се съобразявал преди. Аз това винаги съм се. съм се усещал за такива неща. При жена ми е същото. Аз сутрин съм любеобилен. Тя е сънена. Тя да. е сънена. Първите 20-30 минути е сънена, точка. И в началото, наистина, това ми е правило негативно впечатление. Викам си, добре, са имаме време, може да ви нещо. Да. това то не става, да, просто. Тя си е сънена. Ти си в небесата. ти се кафе. Въобще не е там, където съм аз, разбираш ли? Да, и да фа, кажем, ето ти с твоето нали, преповдигнато настроение, тя седи да. в и ти такъв, а, няма ли да има нещо тук тази сутрин, нали, да натягаш и тя, да. нали, да ти кажем, не, не, не искам тази сутрин и ти такъв, нали, да се засегнеш от това, че тя не е на твоята енергия и че не ти дава това, което искаш и всъщност да проявиш все едно агресия към нея. Точно, и това от... е най-голямата грешка. И е... от там оттам какво би се получило, нали? Ива съответно, нали, тя е човек, ще ти отвърне със същото и се започва един е така спор от сутринта, без да има защо. Абсолютно никаква причина. Всъщност има причина. Аз не съм разбрал нейния сигнал, и съм подходил негативно. Това е причината. Mm -hmm. Реално, това е причината. Да. Не е виновна тя. Сега някой ще каже, тя ако тя обичаш, се съобрази с тебе. Естествено, че ще го направи. Ама и, сигурно го ама прави и ти, в някакви... Ама и, ти, ама и ти като я обичаш, и ти се съобразиш именно, с нея. Нали? Така? Именно, именно. Реално, тук идва поемането на личната отговорност. Това, какво може тя да направи, е не и на лична отговорност, а не моя. Моята лична отговорност е аз да не всявам в нашата къща раздори и да не вкнявам моменти, в които тя се чувства дискомфортно. Mm -hmm. Това е моята. Естествено, ще положа границите, но трябва да положа и усилията да уважавам нейните граници. Так е на това, се крепи. Аз за това, за това и кам, че тия неща си ми звучат Толкова елементарно ми е странно, че има хора, които все още не ги разбират. Защото е, старите нормално, хора казват всеки път, когато отидеш на село и а, видиш баба си и дядо си, и те ти казват тайната на връзката в компромисите. Те ага. го казват с една дума. Ние го възприемаме все едно, егото ни ще бъде наранено, защото сега пак ще правя компромиси с себе си. Ма това не са компромиси с себе си. Това е всъщност компромис към човека, за да може за да може да това дърво, което сте посадили, образно казано, вашето семейство в случая, да се грижат двама души за него а не да се грижи един. Абсолютно, да. Това е. Ма да, то идеята е, че ти не си, си сам в едни отношения. Ти си всички сме живи същества и всички имаме право да изпитваме всякакви емоции. Реално няма как да се очаква от който и да било, че постоянно ще е хайпнат, постоянно ще е готов за всичко, което му каже мъжа му, нали, в случая, нали, ако говорим за тези редпил идеологии. И да, то, е, това е примерно нещо, което на мен наистина изобщо не ми харесва там в тези... Разбирания. Разбирания, да. Да не ги намесвам, защото може да не сме ги пък разбрали правилно. аз нямам наблюдение... Не, не, сериозно, аз нямам наблюдение над ред пил тематиките. Нямам наблюдение и над проблемите на днешните мъже. Ето вие, мен никога не са ме късали по чат. Просто защото аз когато се валях жени, нямаше чатова. Mm -hmm. предвид не си mm -hmm. правят чак. Просто не, не са ме късали. Не, не, го имам този експириенс. Аз имам други експириенс. То с розичката, където са като олигофрен на пейката и чакам 5 часа някаква да се прибере. Mm -hmm. нали? То е тъжен, негативен, но experience, който ми е дал някаква насока за това да бъда по-адекватен. Да, по да. Редпил Red, не те учи на емоционалната интелигентност. Там по-скоро те учат на това какви са някакви такива основни принципи. По а които добре, трябва а да не се не ръководиш и много... да си слагаш границите. Извинявай, че те прекъсна, не е много полезна ред пила по гледна точка на това: а, да си наложиш границите се едно като мъж. Да. То, аз точно това всъщност, докато той говореше, ми а, кристализира като идея. Ред Пила много адекватно дава на мъжа как да положи твърдо границите като за начало. Наистина, адекватно ги да. полага, защото голяма част от тези а, от мъжете, включая и аз, на възрастта между 20, 25, 30 години, не съм знаел как да положа тия граници. И не си знаел какви са ти границите. Тот то, то оттам тръгва, защото на мен ред пил, нали, ако ми е помогнал, ми е помогнал все едно точно с това, да видя какви сами ми границите, които трябва да си полагам, но оттам нататък тези граници са малко как да кажа, различни за всеки. Да. И, нали, трябва, малко, трябва да, да умееш да се адаптираш Точно, на да. тези правила. Защото ако сляпо ги следваш във всяка една възможна ситуация, еми, няма как да стане. И всъщност, повечето хора, които говорят за ред пил, еми, те не действат така във всяка една ситуация. Защото аз познавам много хора, които говорят за ред пил, и когато ги видя, нали, къд, когато излезем да каем с приятелките еми, те, ми те Нали, това, което от клипа, самата енергия, която излиза от клипънта. Трябва да е Еми, не е така, миличко. Нали? Това онова. Е, да... ще те закарам. Да, да няма. Ти повече ще се превърда. Не е такава енергията. В смисъл, да, той казва някакви неща, че трябва да се правят и така нататък. Обаче, той не е с тази енергия нон-стоп към приятелката си. Нале. Идеята е, че дори хората, които говорят и те са намерили баланс в отношението си, така че да може да не е прекалено крайно и да. абсолютно. Mm -hmm. Але, ето, това, което каза Ян, а, адаптация към границите. Границите се изместват <сък> и се променят. Mm -hmm. Естествено. Полагам граница, аз имам да спа 8 часа на ден от а, 11 до 7 сутринта. Ражда се детето и... Просто, аз, аз, ти продължаваш да държиш на тази граница? Ти си идиот. С цялото ми уважение, ако продължиш да държиш на тази граница с тридневно дете в къщи, mm. ти означава, че обричаш тотално връзката си на разпад в този момент. Буквално. Буквално. Да. Защото жена ти колкото и да финанси да даши, такова. ти ако физически не му помогнеш на това същество да се справи с това огромно напрежение, защото 9 месеца ти е носила детето. Да, да, това си е бъде напрежение. Буквално. Тялото и се е видоизменило, претърпява е всичките хормонални проблеми, които могат да се случат тия 9 месеца на куп. И накрая ти да не, по... да не покажеш уважение към и това. И разбиране. Това, и разбиране към това да й дадеш 2-3 часа за сън, когато са и нужни, ти да поемеш дадени а, грижи за детето. С цялото ми уважение ти си идиот. Ако не да. го направиш. Mm -hmm. и, и си заслужаваш това да останеш сам а, с, а, след няколко години. И ти ще останеш само, ако не полагаш тия грижи. Защото, се, тия, а, защото, тия, граници те ще се пренесат и на други места. Ще дойде, детето ще стане на 3 годинки и ти ще кажеш, че си излияш всяка, всяка, вечер с приятелите си цъката карта и навънка. Пич, ти имаш отношения, трябва да си поиграеш с него, трябва да го научиш, трябва да му покажеш мъжествено поведение, трябва да поемеш отговорност към това дете. Буквално е поемане на отговорност. Да. Защото е тегаво е. Казвам ти, тегаво е. Има моменти, в които които вчера му креснах. Вчера за първ път креснах на сина ми. Това беше отвратителен момент. След 20 секунди му се извинявах прегърнало. Три годишния ми син, никога може би не съм му крещял, разрева се на секундата в момента, в който го креснах. Беше абсолютно ненужно. Кряса, който беше на събран именно от малки дребно, дреболи, дреб, дреб, които са се натрупали, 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 натрупали през деня. И, и веднага осъзнах безотговорното си поведение с крясъка в този момент. Буквално. Uh -huh. Преди 10 години нямаше да го осъзна. Преди 10 години Боян щеше да бъде отглеждан с крясъци. И има много семе. Аз съм отглеждан с крясъци. Аз съм отглеждан с крясъци. Аз също, да. и, и, и... И ви, виж, виж, ме сега. Колко съм смотан. <съква> не си смотан. <съква> случай. Тия крясти са били. Тия крясти са изградили едно нещо. Със сигурност са изградили. О, да, да. Не, аз <съква> напълно. Аз се базикам, нали? Въпросът <съква> е, че има много по-добри варианти, по които ние може да си гледаме децата. И то това е всъщност еволюцията, нали? Точно Защък, така. Е. Защото нашите родители са имали Коренно раз, лични разбирания за това как, за това какво иска едно дете и как да му се поднесе информация. Точно така. Днеска просто може да прочетеш книгата нали, а, за емоционална интелигентност и да разбереш толкова много неща или да се включиш в а, менторската програма на Late Night Podcast а, а. автентична харизма и там менторите всъщност да ти кажат как трябва да се държиш. Така, че те са направили най-доброто с това, с което разполагат. Точно така е. Аз, между другото, аз примерно с баща ми, нали, ние не сме в лоши отношения. По-скоро, нали, няма connection достатъчно голям, просто защото той не ми е обръщал внимание през целият ми живот. Нали, примерно сега, когато майка почина преди няколко години, нали, той сега в момента започва все едно така да, да се опитва да прояви някаква емоция към мен. И аз доста така дълъг период, от как след като майка почина, така все едно му давах задна, такъв. Не исках, не му давах все едно възможност да го направи. Mm -hmm. И това нещо се случи преди няколко седмици, буквално е така. Нещо си бях вкъщи, готвих си там а, паржолите. И само се замислих за татко и така. Се замислих, само си го представих като малко дете на село, защото той там е израснал. Представих си го как е така, Чисто дете, с, без никакъв багаж, красиво детенце, нали, заслужаващо цялата любов на света, е така, отива при баща си, за да може той да, той да му обърне внимание и той не му обръща внимание и просто нали, му се кара да, да става семаха и да ходи да работи, примерно. Отивал е при баба ми, нали, за, за любов. Тя също го отритва, защото има прекалено много неща да прави. Нали, те са там пасяли овце, косили са ливади, събирали са се едно, грозди са. Нали, Тежък физически, да... физически труд. А сигурно не е бил до... и само дете. Не е бил само а, така. дете. Имало е, нали, Лелеми, сестра му. И най-вероятно тя е получавала от цялата се едно любов и се едно грижа, защото е била момишето. И той буквално сено едно, те са го. Буквално са го кастрирали, не знам дали е правилната дума, към това той се едно да получава любов. И той, съответно, той не може да я дава тази любов. И направо, е така се замислих за татко, кол колко е искал любовта, нали? никой не му е я е дал, и той е останал едно тако тъжно дете, което не може след това да проявява тая любов. И буквално е така си викам, майка му дева, чай му се обада. Направо ми стана едно mm. тако. Обажда му си телефон, и той не си вдига телефона. Класик. Викам, ти лут ли си? Е, сега си престай примерно татко да почине. И, и е, в този момент да съм го осъзнал това нещо. И си казвам, мале колко съм смотан, мале колко съм тъп. На другия ден му се обаждам, пак не ми вдига телефона. Викам, какво ста? обаждам ми се вечерта. И почнахме така да си говорим. И той, нали, както винаги в а, неговия стил, още от а, самото взимане на телефона, такъв, какво става? И аз, добре, тате, всичко е точно. А преди, нали, като ми подходи, така съм щял, посижа, ми нищо, какво става? Какво, какво, какво става? Всичко е точно, какво става? Нали, примерно там. И щяхме още от първите изречения да почнем някаква такова негативен разговор. Обаче аз всичко, каквото каже, той викам, какво прави днес? И той, ми нищо не съм правил, какво съм правил, почил съм. Той си мисли, че ще го нахокам. Да. И аз викам, ми, а, супер! Починал си си, то вънка е бахти жегата. Ево, че си починал, нали? Така трябва, трябва да се грижи за здравето си. И той е такъв някакъв умекна супер много и такъв. Еми, трябва, трябва, моето момче, нали? Си ми казвал да така да си починам, да се грижа повече за здравето си. И оттам е така, 10 минути, 15, просто е така. Пък просто аз като човек, който е загрижен за него, той като човек, който е видял, че се едно не искам да го хокам и просто искам е така да си Та поговоря с него и стана много един разговор и такъв си викам е това явно е подхода нали към родителите и това е и всъщност нали защо го казвам ето защото те не са могли да го направят. Ние днеска трябва да го направим това към децата си. И към. всъщност към. И към родителите си. И към жена си. И към жена си. Да, всъщност. Това е. То това е да. Като израстваш, ти разбираш колко много сила има в собствените ти ръце. Mm -hmm. да. Това е израстването. Буквално да осъзнаеш собствената ти сила, начина по който влияеш, и след това да можеш да я приложиш адекватно срещу mm -hmm. да хората, които обичаш. Mm -hmm. Защото ние двамата степ не веднъж сме говорили негативно. А за бащите ни тук? Да. Не веднъж се е случвало. Еми да, да. И, и, е. и, и това няма да заличи техните негативни постъпки, но те имат причина. Те имат корен. Този корен не е при тях, той е при там, начина по който те са били възпитани, по който те са израснали. Да. И наистина те са направили най-доброто, на което са били способни спрямо времето и спрямо своите лични възможности. Да, абсолютно, да. Това е така. И, и, аз съм се улавил в такива моменти. Между другото, това, което разказвам, ми се е случвало в подобен аспект. И много съм се губил в момента, в който нали, ти искаш да покажеш добротата. Обаче от срещната страна я показва. Още да. повече. Даже още повече. <съща> и те мачка. <съща> и темачка, да. Но ги има и тия моменти, на които ти успяваш да абсорбираш тази негативна енергия. С емоционална тя е... интелигентност. Точно така. И това притъпява от срещната негативност и напротив той влиза в твоя флоу, mm. в твоето настроение и се получава един страхотен разговор. Това е много важно, за, за мене и за тебе. То това, е това, всъщност, нали, е, е, това е емоционалната интелигентност всъщност. Нали, да? Ако трябва да бъде описана с някакъв пример, това е емоционална интелигентност и не се прави, че съм... Нали, не, не го казвам, че съм емоционално интелигентен, защото съм и го разбирам, но не го казвам за да изпъкна, нали, а просто да дам един... Конкретен пример какво означава, нали? Безспорно. Безспорно това, това. Айто, реално това може да се използва, извинявай, Борка, това може да се използва дори ако нямаш чак такива проблеми с родителите ти, защото ти точно тогава, след като ти се беше случило това, нали, говорихме по телефона, аз бях на море с нашите. И реално тогава имах някакви проблеми с тях, нали, че реално нормалните проблеми, като си отишъл с вашата на море, едни и същи разговори, обяснявания за едно и също, всякакви е такива неща. И точно е тогава Янкато ми го каза, това и аз като подходих с тях, нали, с чисто разбиране, но повече ни се подобри цялата почивка на всичките, защото аз не ги хокам за различни неща, те не ме хокат мене и като цяло ни се подобриха отношенията, нали, сега, че не беше за кой знае колко дълъг период от време, тъй като аз не можах да издържа. издържа чак толкова време, друг въпрос, обаче. Ама си положила усилия и вижте, помнила си времето, в което си положила усилия и да. те са довели сли до резултат. Това е нещо, което може да се използва като мотивация. Да ставаш по-добър. Това е нещото. Естествено, на мен също не ми се получава всеки път да, да, да се адаптирам към границите на хората, с които говоря. Това е най-нормалното. Ама се опитваме. То това е идеята на червената лампа, за която ти казах, че ще светне. Пак ще викна на сина ми. Ма ми светка червената лампа, защо не трябва да го правя? Анализирам и след това постоянно мисля върху процеса за да не се получи отново същия резултат. Това е подобрението. Ние не можем от днес за утре да станем перфектни. И никога няма да станем. Но единственото, което можем да правим е да се опитваме е да бъдем малко по-добри от вчера. Странно звучи, но е точно така. И не всеки път, че ни се получава. Еми, то, то емоционалната интелигентност всъщност е също процес, до който ти, нали, а, ти трябва да извършиш стъпките, за да стигнеш до тази твоя най-силна осъзнатост. Със сигурност аз имам си е много да работя върху това нещо, но то, това е процес нали, на подобрение. Ти самия трябва да се караш и да искаш да го промениш това в себе си. Добре, сега да разгледаме малко въпроса от една друга страна и примерно, може би, хора, които сега ни слушат, ще кажат, добре, а така, ако постоянно се адаптираш към границите и проявяваш тази емоционална интелигентност, няма ли в един момент да потъпчеш своите граници? Хм. Защото. Може не, човек да се загуби на там. Не, не можеш. Ако, нали, Ако знаеш как да си поставиш граници, нали, в крайна сметка, защото да кажем, нали, в случая с баща ми, пак го давам за пример. Ако, нали, ние го, водим този разговор и аз видя, че той, нали, примерно започва да прекалява. И ще му, нали, какво могъл, бих могъл да му кажа? Бих могъл да му кажа, тата нали, нали с цялото ми уважение към теб, нали, много те обичам, но просто, нали, начина по който ми говориш в момента ме кара мен да се чувствам така, все едно съм нападнат, все едно не ме обичаш достатъчно, нали, бих искал да водим по-нормален разговор. Би ли могъл, примерно, да да се съобразиш с това? То ако продължи, нали, просто, нали, казваш, добре, тата, разбирам, че си изнервен, нали, сега ще те остава, когато си в по-добро отношение, когато мислиш, че ми покажеш по-добро отношение, или когато ти е по Твоето настроение е по-добро, просто ми се обади. И прекъсваш разговора. Това е супер зряло по принцип. И сега знам, че на много хора, включая на мен, излиза в главата. Това е супер елементарно да се направи. Обаче, в момент, когато си нападнат, и в когато егото към е... теб върви негативизъм и егото ти точно така, знае, че ти си прав. Да. Знае, че ти имаш всичкото право на света да, да му кажеш Еби си майката. И да му затвориш. Да. Тук да, да го преглътнеш цялото това нещо и да реагираш така, се изисква много силни волеви качества. Вътрешни. И то да, и волеви всъщност, да мога да разглеждаш емоциите си, мислите си от трето лице. Отделно. Отделно, да. Точно. Буквално след едно да си представяш, че ти си тука. Аз как а, водя разговорите? Буквално винаги във всеки един разговор си представям, че съм е тук, мисловно, и гледам мен и другия човек, че си, как си говорят, нали? В случая. И просто оценявам разговора. Това, което той ми казва, нали? Аз чувствам нещо, обаче първо се допитвам до този човек, който съм го сложил тук да гледа и да внимава, нали? Добре, примерно сега, ако, нали? Какво изпитвам в момента? Гняв. Добре, окей, изпитвам гняв. Нали, сега, ако реагирам гневно, как, как ще продължи разговора, нали? В каква въобще посока искаш да, да буташ този разговор? И започваш, нали, спрямо този човек, който гледа, да, вече да казваш думи, нали, които да водят разговора в правилната посока, в която ти искаш да го заведеш, нали? Да, това е. Това са някой би попитал, ако е съзнателен процес не продължава ли много дълго разговор, защото ти трябва да водиш един не, път точно, разговор с, това с, с това човека, да, да. един път разговор между себе си и себе си. Mm, ами, в не, смисло, това на да на да е да подсъзнателно ниво. В паузи се едно, в това което говориш, защото никой няма да чуе, в смисъл ти ти не можеш да говориш, докато ги мислиш всичките тия неща и да говориш със смисълта си. Защо? Защо да не можеш? То всъщност, нали, в един разговор аз имам много пъти, където Прием Борис ми казва нещо и аз се така го гледам. Да, реално това е идеята, че трябва да има някакви паузи нали, на разговора, а не да гледаш да се надприказваш човек, с който комуникираш. Е, именно то, това е разговора. Смисъл ти не трябва. Бъ, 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 само нали, да има разговор, просто за да кажеш нещо, ти трябва да мислиш какво казваш и защо го казваш. Точно. Да. Това е нещото, до което исках да достигна. Разговора. Наистина не е просто място, на което се надговаряме, а е място, на което приемам мислите на другия, разсъждавам малко на тях, изкристализира някакъв отговор и разсъждавам и над него, преди да го пусна в пространството. И това понякога е трудно и е подсъзнателен процес. Той не е надсъзнателен, поне при мен. При Подсъ... теб е надсъзнателен. Не е. Еми аз, да, аз не знам как точно, нали, чисто как, със сигурност не е с думи, не, mm -hmm. не си контактувам в тази ситуация с думи, а по-скоро на усещане, нали. Някакси, то това ми е много вродено на мен, защото баща ми, нали, цял живот е бил алкохолик, буквално. И тъй като той, да кажем, се е прибирал късно вечер пиян. Понякога не се е прибирал пиян, но в повечето случаи се е прибирал пиян. И аз, нали, за да знам как да се държа с него, тъй като когато той е пян, е пълно прасе. Нали, трябва да видя дали е пян. Съответно, аз трябва... Когато го видя, че е пян, знам по какъв начин да се държа с него. Нали. Знам, искам да се погрижа и за майка ми да не е в някаква лоша ситуация, и просто съм свикнал много бързо да чета човек буквално е така. Нали, какво мисли и защо го мисли? И това е нали, нож с две острията. От една страна това е много голяма супер сила, но допреди да разбереш, че е супер сила, това е толкова, в смисъл, във всеки един разговор ти си, как да ти кажа, абе, не можеш все едно да се фокусираш върху себе си, върху това, което искаш да кажеш и върху това, което мислиш, а само се фокусираш върху другия. И при най-малкото все едно не несъгласие от негова страна с това, което ти казваш, ти веднага почваш да реагираш, нали? И реагираш прибързано. Към това, всякакът се замислих за историята, която разказа. Това травма е човек да се прибира баща пиян при детето си. Това е. <laughs> не, за голяма част от българското общество това е нормално. А всъщност е брутална травма, която може да оставиш в семейството и от детето си. Да, при един човек по-силно емоционален и волевик от тебе, той изградил позитив в крайна сметка в живота му. Ем след време. След време. Обаче виждаме, че улиците са пълни с деца, които не са го успели да го Добре, Добре, не е ли по-травмиращо по баща ти да се напива пред теб всеки ден, а не да се прибира? Е, той се прибира, и продължава да пие. Това е отвратително. Това е отвратително, разбираш ли? Това е. Това е наистина гнусно. Да, точно, защото няко, някои хора, не знам аз веднага си го прекарах през тази призма, че някои хора няма да се припознаят по проста причина, че а, родителите им, примерно, бащите им, не се прибират пияни от някъде, ами просто и се напиват вкъщи. И това така го казах, за да го вкараме и това към, че е същото, че няма е никакво значение, даже може би е по -зар. А това е пример. Детето те вижда, гледа те, попива го. то. В случая или може да го попиеш, или може да да да, да, да си каеш, аз да се отвратиш, повече да отвратиш, аз няма да са, никога да. на света да бъда като баща ми. И реално това съм го носил много дълго в, в, в със себе си, и всъщност това, че съм се отричал от баща ми, ми е пречело да си влезна в мъжката енергия. Защото той е по а, нали, по-балкански тип човек, и аз искам или не искам го носа това, нали? Mm -hmm. Простак съм на моменти, нали, понякога мога да извикам да повиша така, докато говоря тон, нали, да кажа нещо по-остро. Това не, не винаги е лошо нещо, нали, да проявиш тази мъжка енергия. И аз съм бягал много от нея, и това много ми е пречило. И във взаимоотношенията с жени и с мъже. Докато наистина не си стигна нали, до корена и да, да, да видя кое е всъщност... Нали... Можеш да си вземеш се едно. Да, да, да. Така, е, така е. Добре, да, да, дайте да се върнем малко пак към темата на подкаста. Всъщност колко време Два часа. Да, бе, два часа. До, Достатъчно. доста, Да, достатъчно. А, бе, доста, бе. Спорта, да, достатъчно, достатъчно да, да. Ние доста път... Смятам наистина подкаста за много стойностен. Нали? Не ме интересува реално колко хора ще го изгледат. В крайна сметка, наистина, поговорихме за личните граници, за емоционална интелигентност, дори да е с различни примери. Всички тия неща могат да се използват с, във всяка една комуникация, особено с женати. Защото нали? ти понякога чуваш някакви неща, тригърваш се, защото нали? тя още напада, ма тя, тя може и да не те напада, тя просто може да го казва с друга причина. Слежа. и причините може да са всички. И ти просто трябва да слушаш, нали? И да разбереш защо тя го казва, нали? В крайна сметка. И това е най-важното от този подкаст, според мен. Много важни неща, между другото, казахме. Прав си за това нещо. Аз като един финал бих ви казал. Бих ви казал любимата си реплика. Давайте, както искате, го разберете давайте най-доброто на себе си, за да може да давате най-доброто от себе си. Във всеки един аспект. Да. Кажи чао. Чао. <съква> До следващата <съква> събота. Чао.